Господа, аз съм Криша, пак не съжалявам. Ще има първи епизод на Майнкрафт и една цяла поредица след няколко дена. Може би не знам кога ще снимем клипчета, очаквайте ги. Не знам кога ще качваме клипове и гледайте ги. Няма много са добри. Не знам, ама може да бъдат много добри. Сме трима човека, аз, един мой приятел Кира и един много по-малък от нас, Янчо. Той е на 6 години, 7. Но доста се разбира, той има таблет на Clash of Clans, той е, хал 6 или 7. Той е 6 или 7 лева там хал на Clash of Clans, толкова малък бе. Нищо. Ами, нали ще правим поредица, очаквайте я, не знам кой ще качваме. Да знаете, в някои епизоди ще казвам как се казват, как е заглавието на предишното. Айде, че това беше всичко от мен. Очаквайте клиповете и аре, чао!